Сега, връщаме се обратно в студиото на BTV. Както виждате, продължаваме с съветите на психоложката Магдалена Ангелова за това колко е важно сами да даваме на себе си от красотата на тялото и украсите по него към красотата на душата. Здравей, Маги! Здравейте отново! Много така абстрактно, даже е клиширана вече тази фраза. Трябва да даваме на себе си, да обичаме себе си. Нека да го извадим от клишето и наистина да вникнем в смисъла. Какво означава това? Даже да започнем от една домашна работа за теб. Току-що, гледайки ти видеото, каза, винаги съм искала да имам тази красота. Защо се отказала да имаш и защо не си си дала време да отидеш и да го направиш лично за себе си, което означава, аз ще се погрижа за себе си, ще се дам тази красота, от която има нужда моето душевно състояние или моят избор. Така че, тръгвайки от тук, защо ние често се отлагаме да правим неща, които искаме за себе си? Защото идват тези велики саботьори, които говорят вътре в нас. А не е сега момента. Телевизията не предразполага, примерно, да имам тази красота, има някакъв етикет. Защото първо трябва да се погрижа за семейството. Имам куп неща, които трябва няма да време, напиша. Няма пари. Да, примерно. Но ако обаче друг път, не му е времето сега, дали вече има смисъл, някога го исках, сега не. Това са саботьори, които поддържат нашият стар навик. Старият навик е аз да давам повече на другите, за да се чувствам със смисъл и полезен. Защото така сме възпитани, идваме от такава история. Семейна, фамилна, която се предава от поколение на поколение. А и добър човек е този, който дава на другите. Учи в този аспект. Имаме такава колективна свързаност. Повече да даваме на другите, още от малки. Трябва да чуем нашите родители, да изпълним техните заръки, да спазиме конкретната за рамка. За да ги направим щастливи. За да ги направим щастливи и да за да получим одобрение, одобрение, добра оценка, похвала. И тук става тази двойната зависимост. От една страна, аз конфликтувам вътрешно със себе си, че аз искам да заявя желанието си да направя нещо за мен през съобразната моя различност, но пък отвън изискванията и границите, рамките и потребността на другия е друга и кое да направи и как да го направи. Какви са последствията от това? Да забравим грубо себе си, собствените си потребности, желания, нужди, дали материални или духовни, и да така, само да даваме. Когато забравим себе си, т.е. ние нарушаваме баланса, нарушаваме границата, в която ние да можем да се погрижим за себе си. Тогава идва усещането, аз съм изпразнен съд, изгубен съм в живота си, губиме автентичната радост. Идва един навик, идва едно раздразнение, идва една гневност, идва една избухливост, идва едно усещане, дори апатично или безчувствено, всеки го определя по различен начин. Идва симптома, може да дойде болестта. Тогава това са сигнали, които ако се задържат по-дълго време в живота ни като период или етапност, това е индикация. Нещо не е наред. Трябва да обърна внимание. Ние може да застрадаме обаче Марианка и да плащаме пак такава цена от нарушението, ако сме в ролята на маската или на позицията на себичния егоист, който само трупа за себе си. И тогава пак ще има такъв процес на да си платим дълга и може да се разболеем по един или по друг начин или да търпим уроци пред външни санкции, да губим пари в бизнеса, да ни предават партньори и така нататък. Нищо не се губи в пространството и въобще в взаимоотношението. И другата роля, която аз пак я наричам, това е жертвената маска на егоиста. Тук обаче има много опасен елемент, който винаги говоря с хората, които идват при мен. Тук е защото ние обличаме в една социално много добра оценка ролята на жертвеника. Браво! Нали? Тоест ти даваш да другите, мислиш за другите, отричаш се от себе си в името на другите. Много е важно да чуваш нуждата на другите, да даваш адекватно на тях. Ако може дори да ги предскажеш, без те да са поискали, ти да си съсетил. И това го обличаме в ролята на нещо като на майка Тереза. Нали? Колко е важно това ние да имаме такъв образ. И тогава ние смятаме, че това е правилното и трябва да остане в този модел, защото тогава получаваме социалната похвала и ние се чувстваме значими. Но за тази значимост има и собствената рана и дефицитност, защото ако аз си позволя по-често да заявявам собствените си желания, да казвам не, когато усещам, че нещо вече много ми ощетява, много ми наранява и ми тежи, но нямам смелостта да го направя, на мен ще ми лепне обществото етикета на егоиста, на
този, който само мисли и иска за себе си. И тук е окачествена оценката, че това е лошо. Аз започвам да изпитвам вина, да идва страха, че спрат да ме обичат, няма да ме уважават и няма да бъда приобщен към стандартната социална оценка и ще бъда изгубен. И тази битка продължава да съществува. И тук май сме поставени вече пред един избор, дали да се стремим към това да отговорим на обществените очаквания, на това да ни харесат, или пък вътрешно се чувстваме добре и да сме щастливи. До този избор опираме. Не да приемем и да погледнем първо това, което съветвам нашите зрители. Първо да се сменят чисто философията и трактовката на егоизма в тяхната глава. Как тоест... сега? Кажи конкретно какво? Първо да разберат, че това, че ще правят за себе си, ще си позволят да казват не, когато усещат, че нещо наистина много им тежи и е като един по-тежък компромис. Те имат право да изказват желанието си, да дават време и пространство за себе си, за да се погрижат само единствено за себе си и да поставят границата докъде могат да направят нещо. Това не е осъдително, не е опасно. Другите няма да се разпаднат. Но те да бъдат подготвени или просто направим едно друго предаване, в което да говорим в друга рубрика, където да споменем за това, е да дадем стъпките, как другите реагират, когато ние искаме да се променим, защото ние ставаме неудобни. Другите са свикнали услужливо да правим за тях. Записвам си, това ни е следващата тема. Да, стъпките на реакцията на другите и коя е здравата и коя е болната реакция, когато ние се променяме и решим да променим себе си или мястото към този човек. Много са полезни тези. Съвет с три изречения буквално, откъде да започнем, за да се променим в тази посока, да се научим, да се чувстваме пълноценни и давайки. Първо да се замислим, това започна и от теб, за което ти благодаря. Какво съм се отказала аз да... Клиничен случай просто. Не, така. Какво съм се отказала да правя в последно време за себе си, а съм имала желание да го направя. Да видим тези откази, които съм ги потиснал. Кои са те? След това да се напиша. Отказала съм се, не съм си дала време си нарисувам каната, отказала съм се да отида на почивка само с приятелки, отказала съм се да уча нещо ново. Нещо да си напишат хората, които се отказват. Не си дават време за това, защото идват саботьорите, които казват, но нямаш време сега за това, погрижи се първо за децата си. Обаче мъжът, ако се разсърди или не се чувства добре, така и така. После втората стъпка да се видят саботьорите и да кажат на всеки един от тези саботьори стоп. Стоп, трябва сами да кажем край на нещо, за да сменим модела. Третото е да се замислим какво ценя в живота си сега. Тоест, какво хубаво все пак имам, за да сменим фокуса на страха и на вината, че все трябва да правя за другия. Все пак аз вече имам нещо и да видя през благодарността, аз лекувам. Следващото е да се замислят и да си напишат и да се отговорят какво съм оставил зад себе си до сега, като урок, като постижение, като възможност, защото е важно да видим и миналото. И да се слушаме в тялото, в интуицията и в сърцето си. Те много отговори ще ни дадат. И най-важното е да направят днес една здравословна доза на щуротия. Добре, благодаря ти. Много ценни съвети, които имат нужда от преосмислене, да, но да имаме, да си отделим време за това. Благодаря ти още веднъж. Продължаваме нататък.